Дальше надо речь-то. 134 Ринг. А, в этом бою победу одержал Виталий Субачиус, Литва, с юга. Ринг И, победу в бою Виталий Субачиус, Литва, Blue Corner. Приготовили! Уважаемые любители бокса, на этом предварительный поединок третьего дня чемпионата Ladies and gentlemen, ring A, bows are over. The program starts at 4 p.m. Let's go to the car! Let's Затискай, да го затискай. Дай му ми, вики. Дистанция само! Абе, дистанция само! Не са леви, бърце! Как го стигнаве, да е? Абе, тема! Левка само, долу бита ви сила! Абе, не има дистанция да играе, бе. Да играе чист пусно кръща. А, така, по него. Те му една водиш, бе! И гагата ти е напред, бе! Е, това! Една водиш, бе! Да не го остава, да не го остава! 50 секунди, тело! Рогато, ле! Де се леви пръща? Можеш една, бе, само... Колко време остава?